Представям ви тези електрически блендери, които предлагаме ние от EGS, които са с мощност 4500 вата и днес ще пробваме да направим смути в тях. Отгоре контейнерът на блендера е с капацитет 2500 мл, 2 литра и половина, и самият блендер има 15 функции на скоростта, като днес ще се опитаме да направим смути с замразени плодове и мляко. И нека да видим, включваме. Това е на първа степен, на най-ниската. Нека да увеличим. Както виждате, за секунди успяхме да направим смучито. Блендерът си идва също така и с такъв уред, който е за натъпкване отгоре. Ако блендерът се затруднява да смели нещата, ако стоят прекалено нависоко, можете да ги натъпкате с този уред. Нека да видим и какво сме направили. Ако искате и вие да се здобиете с такъв блендер, поръчка можете да направите на телефонния номер или директно в сайта ни. Той в момента е на хитова цена, супер намален. Ако искате и вие да имате такъв, поръчка на телефонния номер или директно в сайта ни, а това е нашето смути.